Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Владимир Георгиев се интересува дали е възможно наистина да бъдат ревизирани резултатите от 2008 година. Знаете, голямата тема, която се развиха и около така разкритието, официалните за това, че състезанието в Сингапур е манипулирано и Фелипе Маса би могъл да заведе дело и при спечелването на това дело реално титлата да бъде за него, а не за Хамилтън, защото в това въпросно състезание през 2008 година в Сингапур Льюис завърши на трето място. Ако това състезание бъде анулирано, то при това развитие Хамилтън не би бил световен шампион, а това ще стане Фелипе Маса. Възможно ли е подобно нещо и по какъв начин ще се развие? Честно казано, ние доста коментирахме темата веднага след като стана ясно това изказване на Фелипе Маса и естествено то беше проистекло от твърдението на Бърни, че те едва ли не са знали още вечерта и какво ли не още. Аз мисля, че съм споделял в отговори на подобни въпроси за надпреварата в Сингапур 2008 година. Това, което Фелипе лично на мен ми е казал по въпроса, и то преди доста години по време на едно интервю в Китай, той казваше вечерта, ние всички знаехме, че вероятно има нещо, нямахме доказателства. Сега, ако изобщо подобно дело може да бъде повдигнато според мен, то би могло да бъде на базата на евентуална манипулация на резултати, свързани с тото залагане. Защото никакво друго законодателство, на която и да е страна, било Швейцария, Франция, където е ФИА, примерно, или Швейцария, където са, да речем, някаква част от тези международни съдилища, или Великобритания, поради някакви търговски взаимоотношения на формулата. Но където и да се заведе, или Сингапур като домакин, където и да се заведе подобно дело, то би трябвало да бъде свързано с евентуална манипулация на резултатите и евентуална, как да кажа, изплащане или неизплащане на някакви печалби, за да има юрисдикция по силата, на която нещо да се промени. Нали? Както става в футбола, знаете, една голяма част от резултатите по някой път са анулирани, отбори се местят в друга дивизия и така нататък и така нататък. Сега обаче, как един съд може да постанови на международна организация като ФИА да промени резултатите си, това вече е съвсем друго. Защото едно е, да речем, италиански съд да издаде наказателно постановление за един или друг манипулиран матч и естествено това да промени класирането. Друго е съд в някоя отделна страна, как би могъл той да нареди на ФИА. Според мен са абсолютно невъзможни подобни промени в класирането за 2008 година, още повече, че е минало толкова много време от тогава. По-скоро темата в някаква степен според мен е избухна и заради това, че беше в един такъв сравнително мъртъв период, че винаги е много щекотливо подобно тълкуване на резултатите, че винаги може да има страшно много коментари за това, ето виждате ли той така, другия по друг начин. Аз бях на това състезание, спомням си цялото му развитие, спомням си как Фелипе си тръгна с Маркуча в изхода на пита, нали? В крайна сметка това са неща, които са се случили и не можеш да върнеш времето назад и по някакъв начин сега толкова време по-късно да кажеш, ма те тия резултати не са валидни, защото състезанието е било манипулирано по един и по друг начин. Според мен абсолютно нереалистично да се смята, че ще има подобна промяна. Сега може да, пак казвам, единствения според мен, така консултирах се и с хора, които имат юридическо образование, единственият начин, по който изобщо може да се разглежда в някакъв съд или изобщо под някаква реална, истинска форма подобно действие, то е свързано с нарушаване на някакъв закон. Защото кой закон, примерно, е нарушен при игра в защита? Просто някой отбор, примерно, излиза да играе в защита. Да речем, в случая Пике и Алонсо и Рено играят някакъв тип матч, който е интересен. Въпросът е, че те манипулират резултат, което може да влияе вече на изхода от спортно събитие. И тогава съм сигурен, че има точки, нали, в законите на една страна, по силата на които може нещо да се направи, но пак казвам, честно казано, не мисля, че нещо ще проистече от цялата тази история, освен малко медиен шум, спорове в интернет, и неща, които винаги правят Формула 1, Формула 1.
защото във Формула 1 винаги има подобни казуси. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно.